Отново тръгваме към малките населени места, много от които изненадват с интересни забележителности. Добре дошли в Павликени и Павликенско! Както се очаква, цените за хотел или къща за гости тук са по-умерени. Това е едно от предимствата на малките населени места. Другото е по-близкият контакт с природата. Близо до центъра на големия град рядко могат да се намерят такива хотели. През 2018 година Павликени навършва 75 години като град. Името му е забележително и запомнящо се. Романтична легенда разказва за болярина Павликян, който получил от царя толкова земя, колкото може да обиколи с коня си от Изгрев до Залез. По-реалистичната свързва името с бежанци павликяни от Пловдивско. Павликяните са едно социално-религиозно движение, ерес, възникнало през 5 век от новата ера на територията на древна Армения. По време на Византийската империя тия групи са разселвани на Балканския полуостров и специално павликяни има заселени в Пловдивския край, в Тракия. 14 век, когато България пада под османско владичество, и голяма част от павликяните са гонени. Те се установяват на местото на днешно Павликени. Ако сте на гости в Павликени, не пропускайте да посетите историческия музей и да видите вечния календар на Матей Преображенски Миткалото. Подобно уникално творение няма на друго място в България. Що за идея в онези смутни, страшни времена у съратника на Левски? Отец Матей Преображенски е една от най-светлите личности от българското възраждане. За съжаление, мисля, че не е много популярен. Роден през 1828 година в село Ново село, той всъщност цял живот е посветил на хората от Търновския край. Не случайно народа го е нарекал Миткалото, защото не се е спирал и наистина непрекъснато е ходил по селата. Отец Матей Преображенски е една уникална личност с многостранни интереси и занимания и не случайно го наричат българския Леонардо да Винчи. Накратко да опитаме да обясним тази сложна система. На мен ми изглежда много сложно. Това... Основното послание на този вечен календар е да се покаже вечния кръговрат на природата и на времето. Има три основни сектора. В централния сектор са изобразени един отворен атлас с двете полукълба на земята. Горе са изображенията на Слънцето и на Луната, а между тях в триъгълника е всевиждащото око. Във втория сектор са посочени седмиците, първа неделя, втора неделя, до 52 седмици в годината, като обаче началото на годината е от Възкресение Христово. Всъщност идеята на този вечен календар е да се покажат християнските празници. И не случайно по идея на отец Матей Преображенски, той вечен календар е бил изографисан на сградата на читалище и от която сграда се използвала и за училище. Той е искал децата да знаят и да имат възможност да научат за християнските празници. Thank you.
Историята на Павликени и региона е богата, така че ако сте идвали до археологическите обекти тук, не бързайте да ги отписвате за следващото си посещение. Откриват се все нови и нови неща. Това е най-добре съхраненият античен керамичен център в Югоизточна Европа. Бил е истинска керамична фабрика за времето си. Тук сме на античния керамичен център, който сам по себе си е един музей на открито се нарича, в основата на който е една римска вила от 2-3 век след Христа, която е била център за производство на керамика, един от най-големите в провинцията Долна Мизия и Тракия. Освен това, по идея на археолога, който е започнал разкопките тук, Богдан Султов, още тогава мястото е започнало да бъде социализирано. Направена археологическа база с оригинални материали, открити по време на разкопките. Обособена е част за експериментална археология с възстановки на гранчарска работилница и пещи, а също така и музейна сграда с находки, открити по време на проучване. Всички съвременни постройки в комплекса с оригинална антична керамика, споена с глина. Няма други подобни постройки в България. Това е част от иманярското минало на мястото. Ние бяхме първи. Какво се е случило с тези? Една любопитна подробност е, че през зимата на 1971 година, януари месец, местни маняри с багер идват и започват да копаят, тъй като местността е била ливада и тогава се превръщали в ниви. Но копаейки, багер им пропада в една от пещите и тръгва да търсят някой с друга машина, който да ги издърпа, и през това време се разчува. Местните власти разбират и извикват археолога Богдан Султов от Велико Търно, който идва тук да види на какво се попадна. Ние бяхме първи с трактора в пеща. Да, да. Това е пещ за изпичане на строителна керамика, чието размери са доста големи и самите произведения тежат, и затова трябва масивна конструкция. Защо Павликени и региона на Павликени? Точно за това производство. От една страна, района на Павликени е богат на качествени глини, които и до ден днешен се използват. Съвсем наблизо тук, в село Бутово, има все още керамична фабрика, която използва същите глини, които са употребявали древните римляни. Римляните са прагматичен народ, са правили производство там, където е суровината. И по всяка вероятност, това е една от причините да тази керамична фабрика, да го кажем, да бъде основана точно. И днес майсторите на керамика казват, че добрата керамика се познава по звънтенето. Тези антични керамиди са издържали всички изпитания 1800 години и сигурно още толкова няма да мръднат. Ето в този ъгъл на вила Рустика през 1976 година е открито гарнето с 3728 сребърни денара, римски монети. Казвам го най-вече заради иманярите, нека да знаят, че тук има денонощна охрана. Свободни хора ли са били? Как са живели? Любопитно е тези хора. По всяка вероятност вилата е основана от ветеран от армията, който след като се е пенсионирал, имал е това щастие и закрилата на боговете да доживее пенсия. Заселил се е тук, дали са му парична сума, с която да започне частен бизнес и да стане вече цивилен граждан. И покрай в неговото имение имал роби, работници, които са го обслужвали. Относително нова е тази възстановка на антична керамична пещ, която работи. От време на време тук се правят възстановки. Следете, може и вие да участвате в процеса на изпичане на керамични съдове. Известно е отношението на античните хора към водата и минералните извори. Боготворили са ги и са се заселвали около тях. Там, където е водата, там е животът. Тези кухи колони са част от хипокауса, от подовото отопление на римската баня. И днес има какво да учим за бита, мисленето и отношението към живота на античния човек.
днес Павликени, макар и по-скромно, има връзка с тази страст. Минералната вода е с доказан ефект, тя е силно минерализирана, богата е на сяра, на минерали, което я прави с доказано добър лечебен ефект върху заболяване на опорно-двигателната система. Наличието на голяма концентрация на сяра я прави неподходяща за пиене, но същевременно с това тя е полезна за доста кожни заболявания, които са трудно лечими за съвременната и стандартна медицина. Заболявания от типа на плексити, радикулити, шийно-раменни истории, дископатии, всичко това е с положителен ефект от пациента или от клиенти, които ни посещават. Тя е с естествени 54-62 градуса от извора, който извира непосредствено в мястото, което сме, на повече от километър и половина-два дълбочина. А това, за много от вас, които имате отношение към плувните спортове, би било една приятна изненада. Павликени си има нов, покрит общински плувен басейн, напълно достъпен за всеки. Това е едно прекрасно съоръжение за младите хора. Идват много състезатели, млади хора тук от общината. И провеждаме състезания. Миналата година проведохме първи открит павликенски турнир. Всеки може да дойде да използва. Разбира се, за граждани има свободно време да плуват. Името на това градче не може да не знаете и ако сте чели Подигото от Вазов. То обаче е просто съвпадение. Обзет от носталгия в Одеса, където пише романа, писателят дава красиво име на мястото, чийто първообраз всъщност е родният Сопот. Но реалният Бяла черква, който е само на 1-2 км от Павликени, исторически е дълбоко свързан с онази будна епоха град и един от символите на българското възраждане. Историята на Бяла черква се свързва най-вече с името на един от нашите велики възрожденци, Бачо Киро Петров. Тук в историческия музей се съхраняват документи, материали, снимки, свързани с неговия живот. Той е известен с неговата дейност като учител, революционер, просветител, читалищен деец, създател на първото селско читалище в България, тук Бяла черква, книжовник, поет и водач на четата, сражавал се в Дряновския манастир под името чета на поп Харитон и Вачо Киро. Това, което виждате, е шедьовър на Дебърската дърворезбарска школа. Майсторите, които създават този шедьовър, имат трагична съдба, свързана с Априлското въстание. Каква е тя? През 1875 година Бачо Киро кани двамата майстори, калоферски майстори резбари, Иван Стрелухов и Тодор Несторов, да дойдат в Бяла черква и да изработят иконостас. Те идват и започват своята работа, но през това време стават членове на Тайния революционния комитет. Те стават тайни куриери на революционния комитет с председател Бачо Киро и участват в подготовката на Априлското въстание. В Дряновския манастир, по време на 9-дневните сражения, по време на Априлското въстание, двамата майстори резбари са жестоко убити. Тяхното съвършено дело остава дар за селището. Бачо Киро е най-известният белочерковчанин, но има един изключително колоритен местен деец, който като че ли незаслужено остава в сянка. Политик, писател, бохем, завладен от любовта към музиката. Един от основоположниците на Българския земеделски народен съюз. Малцина знаят обаче, че е и прагматик, който на теория и практика полага основите на лозарството и винарството. Ето това е постав или кораб. От тук е изтичал сока от смачканото в него грозде. Намира се в двора на къщата на Цанко Церковски, а едно от малко известните неща за него, че той е бил активен земеделец, теоретик и практик и пепениер.
Кажете нещо за това, за тази интересна част от неговия живот. Когато болестта филоксера унищожава лозята в цяла Европа, започва създаване на ново лозарство. И Цанко Церковски е един от първите, които започват да се занимават с пепиниерство или присаждане на лози, облагородяването им с наши сортове. Всъщност, по-късно много други белочерковци продължават този поминък и той става основен поминък на белочерковци през 20-те и 30-те години. На литературното честване на Цанко Церковски през 1921 година българските летци му подаряват тази дървена перка от самолет. Не за друго, а защото малко преди това тя е щала да убие писателя по невнимание на аеродрома, където той им е гостувал. За отбелязване е още, че Цанко Церковски е баща на 9 деца. Литературната му дейност е повлияна от народното творчество, облъхнато от искрена загриженост за обикновените хора. Обществено-политическата му кариера завършва катастрофално след Деветоюнския преврат през 1923 година. Арестуван, съден, вероятно изтезаван в затвора, оправдан. Любимецът на местните хора издъхва съсипан, състарен и сляп през 1926 година, за да сподели трагичната съдба на много от видните български творци и общественици. Отвъд река Русица, на хълма срещу Бяла черква е гробът му, на мястото, което сам е посочил приживе. А гостите на Бяла черква трябва да знаят, че макар и малък, градът има общо 5 музейни експозиции. Една много важна подробност за колегите въдичари. Край Бяла черква тече река Русица. Има великолепни условия за риболов, така че ако тръгвате насам, не забравяйте тъкъмите. На Бабен вир и надолу насякъде върви червено перка и бялка или белица, как им викат, нали, на различните места различно. Бялка, оклей, костурчета излизат. Тук сме фанали по 10 на ден. Костури. И штука имаше, ама нещо се позагуби. На поняколко километра едно от друго има чудесни места. Избираме да посетим близкото село Мусина. И Мусина е рай за любителите на легендите, но и за спелеолозите. За това ще си говорим с пещерняка Евгений Коев. Най-интересното за тази пещера, освен мощната вода. Най-интересно, че е една от най-интересните достъпни пещери в района на Велико Търново и в карстовия район, който обхваща Мусина, Емен и съседните села. Пещерата е известна още преди освобождението с публикация в Цариградски вестник. Но това, което е интересно, че тя е обитавана много дълъг период от време. Още от праисторията, от каменна епоха, от античността, от времето на римляните. И това, което е интересно да се знае за Мусинската пещера, че тя е не само природен обект, а и исторически, защото тук се намира уникалният римски каптаж, който не е само съоръжението, което е пред пещерата, а е една поредица от съоръжения, които са разположени и вътре в пещерата, като баражи, които да осигуряват вода и през сухия период, защото в момента е едно чудесно време. Пещерата е проучвана много пъти и това още, което трябва да знае всеки един, че тя е много важно местообитание за прилепните колонии и през зимата и когато те се размножават. Каптажа на мощния карстов извор, който е захранвал Никополис ад Иструм, не е мръднал и до днес, почти 2000 години. Най-характерното за това голямо, огромно съоръжение за времето си. Най-характерното е, че римляните са избрали да каптират един мощен извор, разположен на 20 км от града, в който са живели Никополис ад Иструм.
И това е най-мащабното инфраструктурно съоръжение, изградено в античността и за един период, да кажем, от близо 2000 години по-късно в този район. На 20 км от тук е имало голям водопровод, който е снабдявал града с вода. Да, точно така. Той е бил покрит, на места е имал аркада, т.е. била е с мостова конструкция, преминала е река Русица и е донасял прясна вода и чиста до в Никополис Атистро. Май съвременните строители има какво да учат от римските си колеги. Надявам се да се научат. Съвсем наблизо е 30-метровата ледена бездна на Понорите, част от голямата пещерна система. Красиво е, но тук трябва да сте много внимателни. Мусина е важна точка от борбите за национално освобождение. И отново свързана с легендарния Бачо Киро. Бачо Киро е бил учител в Мусина няколко години. Матей Преображенски често е посещавал нашето село, дори е дал името на читалището Нов живот, което е основано през 1870 година от даскал Димитър Георгиев Беляковеца. А недалеч от Мусина можете да видите още една уникална антична забележителност. Марков камък или Лесечерски стълб, това е най-високата структура, запазена от римско време по нашите земи. Почти 14 метра. Какво представлява? Това е един погребално-религиозен комплекс, който е издигнат от видни жители на близко разположения град Никополис Атисто. Освен богатата природа, земята и изворите, още древните са открили и благодатните плодове на мястото. Най-напред изглежда са лозите и виното. Недалеч от Павликени, в село Карайсен, е единствената в Северна България кооперативна изба. Винарската изба е основана 1923 година, просъществувала е до днешни дни, като през 1992 година е възстановена в вида, в който е основана като кооперация. Кооперацията е единствена в Северна България за момента. Може ли всеки, който мине през Карайсен, да се отбие тук и да си купи вино? Всеки турист е добре дошъл в избата. Най-важното, което аз бих могъл да кажа господин Бакалов за този пелин, е, че той не мирише на пелин. Не мирише на пелин, а се разбира, че е пелин, когато отпиеш. Защо е така? Ами, понеже билките са истински и събират в нашия регион колегите, всяко лято, всяка пролет, всяка есен, всяка билка зрее различен времеви участък и се бират, сушат се на тъмно, бират се пресни и това е истината. Аромата е в виното, аромата не е във въздуха. Еми, няма значи ароматизатори и парфюми в този пелин? Няма, със сигурност. На здраве. На здраве. И като заговорихме за вино, няма как да не стане дума и за гозби. Знаете, че по традиция показваме една местна рецепта. Днес сме тематични, избрали сме да приготвим нещо с яйце, защото на 28 април е празникът на яйцето в Павликени. И ние с майстор-готвача Веско Атанасов ще покажем каква рецепта, господин Атанасов. Тук от нашия край се произвеждат много яйца. Ние сме приготвили яйца по-бенедиктински. Само че решихме да променим малко името. Няма да са по-бенедиктински, а ще бъдат... По-павликенски. По-павликенски. Яйца по-павликенски. Добре, разкажете, какво ни е нужно и как се прави? Необходимо ни е едно хлебче, което разрязваме на две. Запичаме го малко. След това слагаме беконче. Яйцето го вариме във вода, да кипне във вода 4-5 минутки. След бекона слагаме яйцето. След това заливаме с сос. След това слагаме стръкчета лук, марулята и домата за декорация отстрани. Яйце по-павликенски. Една от най-приятните изненади оставихме за края. В Павликени е единственият общински безплатен лицензиран зоопарк у нас.
Идвайки тук, задължително предвидете време и за него. Над 200 животни от 40 вида обитават зоолката. Разнообразието наистина е изненадващо, а стопаните са щастливи да обгрижват животните според всички изисквания и норми. Освен привилегията да посетите безплатно зоопарка, имате и друга уникална възможност. Безплатна беседа, ако наблизо е стопанинът Сезаин Мехмедов. Защо обичате да разказвате за животните и техните истории? По принцип, аз цял живот съм харесвал животните и ще ви кажа, че посетителите, като дойдат, много от тях се интересуват откъде е техния происход, с какво се хранят. И аз, нали, правя беседи и им обяснявам и на децата. Мога да ви кажа, че тук животните са на спокойствие. Ние следим и да са нахранени, да са в такива условия, че да не им липсва нищо. Оказва се обаче, че мястото може да бъде полезно и интересно и по друг начин. Земеделци натърсят от кооперации, като искат изпражненията, урината на вълците, на мечката. Аз в първия момент се чудех за какво им е, но се оказа, че те я използват да разпръскват по техните ниви с цел да прогонят дивите прасета, за да нямат щети. Въпреки че за тази година бюджетът за зоолката е 159 000 лева, на входа е предвидена възможност и за дарение. Какво е отношението на посетителите, говори фактът, че миналата година само за 6 месеца са дарени 2200 лева. Скромната си лепта оставяме и ние. Разбрахме се с Сезаин, тя да е за любимите на своенравния мечок Васко – ябълки. Раната пролет събужда цялата природа в Павликенско. А вие продължавайте да пътувате с БНТ2. До скоро!